И здравейте хора, аз съм Год и днес ще играем с ГГБГ Долна Юли. Здравейте! Не сме се виждат много време. Но да, така е. Дай реди, бе. Ео, какъв е космонавт това, някакъв. Аз съм... Какво съм? Аз не като октопод в костюм. Буквално той не знае, аз съм такъв Аз съм бизнесмен с шапка, с хубаво скинче и дървен крак, защото имам сурово минало. Значи, моят скин има история. Неговия, той дори не знае какво е. Еми аз не знам в фейнпаса какво са правили. Добра, рефлексни, добре. Не бе, флексни, това не е проблем просто. Що? Ей, за... Ами, щото? Флексни, не е проблем, брат. Спокойно. Ние бедните се подкрепяме, не съм аз единствен беден. Великият богаташ. Аз съм аз също, не знам какво. Да. И виж какво хубаво кръченци има. Фалшиво. Затова съм по-бавен и ми лоши. Такова, носи ми лош късмет с това кръче. Ясно, това е бил проблем. По принципи, като съм дебел, то направо. И тия донати, бе. Дай. Това е едно хапче. Минаваме. Добре, минаваме. Шуправим, бе. Какво става? Добре, къде сме така, бе? Този канал не обмислям да бъде family friendly, защото... Що ли? Не, бутни ме, така, бутни ме. Вие ми жабите, вие. Как се квалифицира един, бе? Смутени жаби, брат. Където долу ли трябва падна. Какво си ти, бе? Не мога игра, помогни ми. Ей, квалифицирах се. Хорей. Айде, дебелак. Бате. Трябва да се науча да игра тази игра. Имам чувство, че това видео трябва да кача в твой канал, не в моя. Моя, верно. Аз трябва да спектейтвам тебе, отколкото аз да игра. Това няма никакъв смисъл. Аз затова идвам малко да разнообразя канала ти. Аз имам по-интересен контент. Да. Много интересно. Не, брат, иначе CS. Поне хубаво им направиха графиките на CS2. Какво ти? Още ли не мислиш да си я теглиш, бате? Като има някаква игра, която е за пари, ти си я теглиш. Като има някаква, която е безплатна, нали, говорим от хубави игри, не някакви потето игри, бате, потато. Говорим за някакви качествени игри, като... Fall Guys е безплатна. Да, ама ти си, когато е била платена, ти си я купил така, че мог. И като CS2, брат, нали, преди Fall Guys... Мене ме кефа такива игри, бе. CS2 е платена също. ETS2 е платена също. CS ти е безплатна, брат. Също е една от най-добрите игри, които могат да съществуват на земята, брат. И не, пича няма да си стегли. Той просто е направен да пилее пари. Той е направен да пилее пари. Ако CS е платена, брат, той ще си я купи. Не, моя вид игра просто. Да. Добре. Да. Иначе да даш Дела Фърта ти е твоя игра на телефона. Това е различно, бе. Пак такова един вид. Не стига, вижте, не стига, че дебел ми пада вата на най-малките такива пространства, бата. Какво ще да кажа? Това пак е вид екшън така игра, смисъл... Чакай, 13 човека. Я сопри малко. Не сопирай, дай му. Добре, 18. Квалифицира се с 301 зора. Не, с 302. Добре. Хубаво да се знае. Бате, виж го сепия! What? Има някакъв сепия, брат. Има,
Сепия, Гига Чат, Тухайо, Ризлер. Ги има Спонж Боб. И Патрик също. Не, то Сквидварда, Сепия, това колко мазен изглежда човек. Да. Некъв много... Искаш ли сега да се квалифицирам първо? Да, респектейтвам те, човек, няма да успееш, нали се сещаш? Не Не можеш. Не можеш. Не можеш. Имам тактика. Къде е тази сепия? Взеха ми стотинката. No shit. Излез. То не излезе. Ще си вземат всичките стотинки, аз ти казвам. Така си мислиш ти? 3 от 20. Ти те първо почна да събираш. Не всички. Вече човек с 10 стотинки, брат. Виж място да убира стотинките, брат. Пълен михнаш. Чу не ги събра тия, бе! Майко... Не е лесно, брат. Мас, ще ме... Какво стана, бе? Със сигурност си първия квалифициран, да? Да. Не, ти не разбираш от числа. Ти топ 5 не можеш да се квалифицираш, моето момче. Мислиш? Верно, вече. Да, не можеш. Но те ги вземаха навсекъде, бе. Дейма. Ей! Ай го видим. Къде е сепията? 10, окей. Я го видим сепията, гледайте и вие сепията, къде е сепията? Горе. Жива ли? Май изчезнала. Ето го, бе. Не бе, горе. Отдясно. Добре, при мен е отдясно, ама сета. При мен е горе, ляво. Сега ще го видим как се казва. Така. Окей. Това е survival, не е финал. Не е финал. Това ще пише финал. Верно ли, бе? Да, не се шегувам. First round. Старт. Ара, 3, 2, 1, дай, майка. Тия бомби ли, бе? Тук има всичко по-малко. Макси. Бутни го, тук цял трябва да се лееш, наистина. Бутни го то. Аз бих казал, че по-хубаво да бягаш. Мисля такъв. За малко ще го убия толкова между другото. Не е правилно. То няма какво бягам, тук идеята е... Бутай ги, да ги буташ, идеята е да ги бутнеш отвън. Идеята е да оцелем. Гледай ги сега как се бият. Ей, Пешко, ела ти избутам, ела. Пешо? Ела, Пешо. Пешо, ела ти избутам, ела. Ела, хайде, нали искаш? Нали искаш ти избутам, сега ще ти избутам. Пешко? Да, мълчаме. Двама се умре, половината са мъртвят. Аре, квалифицирай се, има още 2 места. Падни и ще се квалифицираш. Да. Какво ми моцва тука? Много си готин. Нали? Това Пешо си отида. Идва. Размисли. Двумис. Аз съм голето тук, където съм аз най-чилерията. Аре, ела ми Пешо. Ела Пешо. Пешко. Аре Пешко. Ела Пешо. Не ме цели. Пешо, няма се разберем така. Страх го. Трябва го е Пешо. Аре, фърли се, че остана последно място. 3 от 4, аре. Бързо фърли се. Ще се дай. Има бомба за тебе, за тебе има бомба. Не съм ти приятел. Не съм. Стара! Глична ми. Добре да идвам. Брат, накрая ми бъгна бомбата, помисли, че ще умра. Жив е! Сквидвард е жив. Да. И Боб и този Пешко, и той също е жив. Той Пешко си е... Хексагон! Друга порода. Супер. Тук знам... Двамата знам, че ти няма да успееш тук. Да, наистина. Какво те си говорим?
много рядко съм квалифициран. Знам, брат, просто поудявам и не мога мисля и не мога скачам, просто концентрирам. Работата е следната, не тичаш, ами по-скоро скачаш на платформа, от платформа на платформа и се опитваш да се задържаш за колкото можеш време по-високо. Тук най-отгоре няма как да стане, мато. Те тичат като не гледаш, защото има стратегии, които са примерно отиваш на най-долната платформа. Да, знам ги. И почваш да тичаш на нея и ти всички падат от горните, разбира. И тази платформа по принцип е рискова, защото некой ако падне на платформата, ти си умря вече. Именно това правиш, така. Така те искам. Ако ме убиеш. Свали го! Не скочих напред. Сепия тъпа. Здравей, чао. Чакай, ако трябва да се... Не, има още много. Има още много. Да. Така. Свали, така. Да ти вземам. Това как намира, бе. Не. Останах през 5. Вече не сме толкова family friendly, Стига, как точно това, бе, дай реди. Аре, бе, дай му ентър. Да умрем по най-смотания начин. Това беше това, бе, брат. Искаш да го прецакаш, но той прецака теб. Аз накрая не исках да го прецакам, исках някак си да оцелеем. Да, но той просто беше на друго мнение. Да. Така, значи... А ти, я се опитай да оцелеш след първото ниво. Защото идеята да играем двамата заедно, не аз сам. То тогава бехме играли дуо си, бе. Как ти го обясна? Стуми. Тук съм професионалист на това ниво и го минавам. Ти ще си от другата страна, нещо. Аз съм баш в център, аз съм на най-доброто място, което мога да спалня игра. Предполагам. Ако това ме беше изрител, ще да съм баш така не. Ще умра. Нали си най-добре? Не, да, смисъл. Имах преди, че няма да умра, като казах не. Нали. Между другото, аз не знам дали вече... Брат, как му убитвам? Един ми избута и аз умря. Аз съм един от най-първите човек. Аз съм почти на първите. Аз съм един от най-крайните, знаеш ли? Аз вече фанах първият чекпоинт, моето момче. Аз не знам ти къде ходиш. Аз съм назад. На Почивенко си отишъл. Отишъл си на Почивенко, ми се струва. Почивенко. Не, така ли? Как стани? Нищо. Отидох да те видя на Почивенкото. Нема да бъде, ми се струва. Отвори се. Брат, как трябва да... Така. Знаеш, може би ще си смена крака с нормален, защото то дървения крак, то много ясно. То се очевадно, че ми липсва един крак. Аз съм май по-напред от тебе, какво стана, бе? Брат, в смисъл, така полетях малко надолу няколко пъти, 2-3 пъти, така. Няколко. Няколко. Не много. И ми обичаш да летиш. Аз съм... Това мое не скочил. Къде трябва отида, бе? Че не съм добър с... Не съм добър с... 11. С... Това където се... Брат, защо това е толкова надолу? Фани се! Къде трябва падам? Добре, фанаме се, пред финишън съм. Аз съм пред финишето, моето момче, ти къде си? Аз съм за тебе. Виждам те. Къде отиде, моето момче? Искаш ли сега точно го дънкна? Оп. Много си хубав. Брат, тия много макет как тролят, брат. И съм гледал компилации как тия, които тролят, взимат кармата, човек. Получават тежка кармовица. Има Карен, има Керен. Има ли лафа мобус? С зъби. С зъби. Да, интересно. Важно е да се подчерта явно. Виж сега. Това, нали, не е трудно, но не е и лесно. В смисъл такъв медиум. Зависи от какъв е вариацията. Да, зависи от гледната точка. Това мисля, че съм го играл или нещо такова, подобно.
Добре, спалнат съм на горе-долу добро място. Така, сега тръгваме. Важното, че съм на първа редица. Сещате се. Така, сега работата е тия да не те ударат. А мене толкова що вече ме удари 3 пъти това нещо. Едно и също нещо. Един прът ме удари 3 пъти. Как 3 пъти един прът, брат? Не ме питай. Да, и мен ме удари 3 пъти, ама 3 различни поне. Поне има разнообразно. Чакай, че не мога да се хванат. Абе, как съм най-обжалван? За тебе съм от моето момче, аз се притесняваш, ние сме ни от най-последниците. Някакъв ме спектейтва. Офо. Тия ми скъпането. Опа! Добре, дай му газ сега. Трябва да му дадеш газ просто, разбираш. Трябва да му дадеш. Аз ще мина по много по-чиит начин. Виж. Не мога да видя моето момче, бори се за живота си. Аз се прецаках ги. Ох, минаваме. А не, аз не минавам, не мисля, ще мина. Чакай, ще мина. Не, добре бе. О, аз не минавам. Оп, дай. Няма смисъл, аз не минавам. Ами, не минавам, аз не минавам. Квалифицирах се, изи. Това е лесно. Не, аз няма как. Аре, какво стана, нали си много отворен, много добре, аз съм много добре. Как ти да е? Ами, чао. Керена е тука, Керена отново е жива. Тя винаги е жива. Тя винаги е жива. Не, трябваше да бъде Керен, нещо. Трябваше да съм Керен. Ами да, ти поне успяваш живота, така. О, чудесно! Това ми харесва, защото не знам какво се прави. Нещо ми стреля, тия платформи идват едни снежни топки и не трябва да ударят и тези зелените не се чупат. В смисъл, чупат се някои стъкла. Не мисля ли да. Това се чупи къде е радиото? Оле! А зеленото не се чупи. О, не! Аз не мога да гледам и двете, ти лут ли си? Не. Те две ли са или една съм? Брат, е само една, как и две. Една топка. Ама аз не мога да гледам ти, които се чупат и хората, и топката, и... Разбираш ли, просто ми е твърде трудно. Ми трябва да се още половин минута. Още половин минута, добре. Само някой да ме не бутне. То може да ме бутне. Ей, са вика. Те всички искат всеки да бутне. Гледай го сега, той иска ме бутне. 100%, аз ти казвам. Вижте и какви са смотри. Не стой на ръба. Бягай там. Грозньо. Аре бе. Свърши. Айде. Готов. Край. Окада. Най-добре. Окада. Добре. Много напрежение, много напрежение. Отиваш на полуфинал. Напрегнат съм. Ма това е хубаво, ама аз просто съм напрегнат, разбери ме. Така, полуфиналите. Как ли да правиш това, бе? Не. Тука, това не е моето. Как си да правиш това ти, бе? Това не е моето. Може ли помощ? Какво трябва да се направи? Да, сега ще дойда у вас. Това не изглежда да е толкова трудно, но обаче знам, че е трудно от личен опит. Окей, имаме някакъв с костюм на нинджа видях. На този стримера на Fortnite. Нинджа. Нинджа стои. Просто трябва да стоиш и да правиш проценти. Да не си посмял да паднеш. А тук падаш долу, не мога да изгледам. Гледай ме, нали ме гледаш? Гледаш ли ме? Не. Гледай ме, ще се смея. Не, гледам те. Еми няма, това е 1%. Той има ли смисъл? Да. Добре, аз ще отида ето тук. No. Аре, върни се в зоната и седи там, брат, и къмпи нещо. Къде да знам. Аз буквално паднах дори под малко. Добре, сега седи в зоната дебелак. 13%. Еми, не, спекни такова, спектатира и другите, да ми каже колко е. 54, 50, 57. Като цяло са нинджата е на 70 и 80%, но нинджата са могат се квалифицират. В скобички имам ли някаква степен да оцеля някакъв шанс? Де факто да.
Добре, какво ме издуха, брат? Такова обръща се вентилатор. Ми... О, не, няма шанс да се квалифицираш. Брат, на 70% съм. Ама имаше 3 на 80. Повече. Да, в началото трябваше да знам какво да правя реално. Добре, в началото се усрах, но... Ако знаех какво правех... Добре. Сега... Това ще е, нали? Аре, защо не му излезна? Благодаря. Така. Това ще е видеото за днес, хора. Надявам се да ви е харесало. И ще се видим в следващия епизод. Чао!